това видео ще видите как правим трак изцяло с Max for Life устройства в Ableton, като синтезираме абсолютно всички звуци и не използваме семпли. Здравейте и добре дошли в канала на Sound Ninja. Аз съм Боян и ще ви покажа как правим трак в Ableton Live 10, като използваме изцяло Max for Life устройства. За тези, които не са запознати, имаме инструменти, аудио ефекти и миди ефекти. Ще започнем от инструментите, съответно от барабаните. Имаме един чудесен дръм синтезатор, който е разделен на различни компоненти. Имаме един празен дръм рак на първия канал и ще започнем с кика. Зареждаме кика на първата клетка на дръм рака. Ще намалим малко дикея, за да нямаме толкова дълго затихване на звука след началото му. След това ще добавим един клап. Клапа също ми се струва, че има твърде дълга опашка. Тук е така наречения слопи параметър, с който може да направим клапът да звучи като повече отделни клапове и да го направи по-плътен. След това стигаме до хай-хета. Зареждаме дръм синта хай-хет на третата клетка на дръм рака. Може да направим два хай-хета, един отворен и един затворен. За тази цел ще копирам хай-хет синта и на съседната клетка, където ще го оставя да отеква по-дълго време. Съответно, така звучи, все едно е отворен хай-хет, а първи ще го направим по-кратък, за да бъде все едно е затворен. И една малка подробност, ще отида в I.O. секцията и ще добавя и двата хай-хета към Choke Group 1, което означава, че те ще се прекъсват един друг, точно както звучат отворения и затворения хай-хет, когато свири един барабанист. Ще добавя устройството Clang, с което ще направя малко перкусии. Него също ще копирам два пъти. Първата перкусия ще бъде много кратичка. Може би вече време да направим нашия бит. Ще създам нов MIDI клип в Session View-то, в Drums канала. И ще нареда нота за кика на всяко време. Пускам въпросния клип и до тук имаме това. Все още ми се струва малко дълъг дикея на този кик, особено ако ще имаме бас линия. Слагаме клап на всяко второ време. Може би да намалим малко клапа. Да го направим малко по-къс. След това е ред да програмираме хай-хетовете. Ще дупликирам този луп, за да направя малко по-дълъг патърн от един такт, който да се променя малко. И сега може би вече е време да вкараме перкусиите.
Може би тази по-дългата перкусия няма да я използвам. Поне за сега. Добре, време е да преминем към синтовете. Отново ще използваме инструмент от Max for Life. Това е синтът Poly, който излезе наскоро в нов Ableton Pack, който се казва Creative Extensions. Poly е виртуален аналогов синтезатор, полифоничен, който звучи доста приятно. И с него сега ще програмираме един звук, който да използваме за акордите в нашето парче. Ще вкарам малко Square Wave. С малко модулация на параметъра Pulse Width, която модулация ще се случи от LFO 1. Всъщност то е само едно LFO. Ще затворим малко low pass филтър, за да не е толкова остър звука. Нека сега да запишем акордите. Може да насочим LFO-то и към low pass филтър, за да ги раздвижим малко. Ще квантайзнем акордите малко. Сега нека да се насочим към баса. Зареждаме бас синтезатора на третия канал, който пак е от този Creative Extensions Pack. Бас звучи доста дебело. Аз бих казал, че ни дава една доста добра опция за наистина дебел бас, която на мен лично ми липсва в другите вградени опции, като Wavetable или като аналог. Така звучи дефолтния пресет на бас. Доста дебел саунд. Крайна сметка басът звучи по-добре с малко по-отворен филтър. И без толкова резонанс, защото резонансът яде от ниските частоти и не е толкова басово и дебело. Нека сега да пробвам да запиша един бас отдолу. Тези последните по-високи ноти ще ги изтрия. Добре, сега е време да запишем една бърза брас мелодия отгоре, отново с Poly синтезатора. We'll be right back.
малко дилей на този звук, защото е доста сухичък. Използваме ехо ефекта. Окей, признавам, че последният звук не беше наистина синтезиран от нулата, но по-важен е крайният резултат. Стана един доста забавен луп, който може да бъде начало на цял трак. Благодарим ви за гледането. Ако ви е харесало това, което сте видяли, защо не се абонирате за нашия канал, за да получавате известия, когато качваме нови видеа. Очакват ви още много интересни неща. Аз съм Боян от Sound Ninja. До скоро!